Здравейте! То заспа в снега. Аз съм Александра Петрова, това е сестра ми Виктория. Има сняг. Искате ли? Вече е края на годината. Котката явно не иска. Ние не знаем какво видео да направим на това тема. И просто си говорим за някакви неща. За някакви неща. Тоест, сега си говоря сама. Ние си говорим сами. Вие няма да я отговаряте. Аз говоря на котката в момента. Кот е добри ли си? Вече е края на годината. И предстои най-хубавото време от годината. Коледните празници, които са най-чаканото време и най-хубавото. И правейки това видео, искам да ви пожелая весели празници. Бъдете живи, здрави и много щастливи. И нека бъдете обградени от близките си хора на тези празници, защото няма по-хубаво нещо от това. И може би, ако ни харесате видеото, следващия път ще го направим по-интересно. Еми, айде. Адиос от нас. Весели празници. Да, каза 5 думи, айде, чао. Еми, стига толкова, зато няма за какво говорим. Босилек. Ама защо? О, горко. Бай-бай.